fucking crazy. It's okay to be a bit scared, right? Хуашан е една от петте свещени планини на Китай. Доскоро си е била само далитски център, но популярността и като място за туризъм нараства в последно време. Тази пътека е официално едно от най-опасните места в света, където може да стъпи кракът на туриста. Планината Хуашан има 5 ясно различими върха. Погледнати от определено място, те приличат на лотос. Оттам идва другото име на Хуашан – планината на цветето. Най-високият от петте е южния връх със своите 2160 метра. Източният, известен като Слънчевия връх, е висок 2090 метра, пък е и най-популярното място за посрещане на изгрева на Слънцето. Националният парк Хуашан, на около 120 км от древната столица Сиан. С автобус оттам се стига за около 2 часа, а билетът е около 5 долара. Входът е около 15 долара и има и лифт за 12 долара. Try if we get some time later, get a footage of us each of us like throwing a snowball. Got that on camera too. You do. Ако ще извървите пътеката на смъртта, трябва да наемете обезопасителен колан за около 6 долара. Има слухове, че 100 души умират всяка година, докато се опитват да извървят пътеката на смъртта в планината Хуашан. Но това са само слухове. Няма нито един документиран случай на спасителна операция и смъртен случай заради падане в пропастта под върховете. Маршрутът обаче си е страховит и гарантирано разхлопва сърцето. Заради адреналина или заради природната красота, или заради древната и мистична история на пътеката, до 10 000 души я изминават на ден, включително възрастни хора и семейства с деца. Приключението включва изкачване по отсечени в отвесната скала стъпала, преминаване по дъски, заковани кой знае кога, над скалисти бездни и невероятна гледка, в случай, че имате кураж да се огледате. Пътеката на смъртта, наричана още пътеката на войните, всъщност е част от дребен поклоннически маршрут. В ниските части на Хуашан има далитски храм, за който се смята, че е построен 2 века преди новата ера. Според едно от вярванията, свързани с Хуашан, тук живее богът на подземния свят. Мнозина идвали в търсене на безсмъртие, тъй като тук се срещат някои от най-силните билки в китайската народна медицина. Някои от стъпалата в скалата са изсечени в онези далечни години. Днес пътеката е обезопасена и така влиза в списъка на туристическите преходи, т.е. не се изискват специални умения или екипировка. На входа на всеки посетител може да получи обезопасителен колан. На най-опасните места има допълнителни вериги, за които може да се хванете.
Това не е голямо успокоение, ако погледът ви се насочи надолу към безкрайната пропаст. На моменти това, което може да видите, са 400 метра потенциално вертикално падане. За проявената смелост и геройство на върха ви дават медал, на който гравират името ви. This is like, you don't have to keep taking on and off? Yeah. Thank you.